аз ви предлагам да останете с нас непременно, защото наистина препоръчвам горещо това, което ще видите. А вие, че ще видите Весела Кръстева, а тя е хубава, това няма, нали, тук няма нужда от препоръки. Здравей, Весе, много добре изглеждаш, но ще видите и нещо друго, което аз лично видях наживо, със собствените си очи и останах потресен. И това е една изключителна изложба. Оставям на теб, Веси, на твоите събеседници, които са и автори, част от тях на изложбата, да ни кажете повече. Здравей! Добро утро! Сега ще си поговорим за това колко е важно съдържанието, а не само формата. Хубаво е да сме красиви, но все пак е хубаво и да сме умни. Тук до мен е професор Анна Мария Тотоманова, която ще ми разкаже, надявам се, повече за самата идея на изложбата, сред която ние сме тук. В началото беше словото. Добро утро! Добро утро на всички. Идеята е да се представи българската история от гледна точка на приноса на България за оцеляването на писмеността, създадена от Светите братя, не е нова. Износвахме доста отдавна. Аз и дългогодишната директорка на класическата гимназия, госпожа Гергина Тончева, и решихме, че годишнината от Моравската мисия е добър повод да я покажем по един доста нетрадиционен начин, като същевременно покажем и на българската публика перипетиите, през които е минала българската книжовност, както и заслугата на българските владетели за опазването на това безценно богатство, което светите братя са сътворили като азбука и като книжовен език, който тук в България се доразвива и не само се доразвива, но това, което България успява да направи през 9 и 10 век, повлиява силно върху културата на другите православни славянски народи, а по-късно и на някои неславянски народи, като власите и молдавците. Така че началният период от историята на българската писменост всъщност е периода, в който българската вече християнска култура се изнася много масирано към Сърбия, към Русия, а после вече по времето на цар Иван Александър историята до някъде се повтаря, защото България пак е законодател на книжовната, духовна и литературна мода в цяла Югоизточна Европа. Затова изложбата всъщност е организирана така в 17 точки, които са посветени на различни периоди от книжовната ни история. Тя е поставена в един по-широк европейски контекст. Има една хронологична ос, която показва как това, което се е случило в България, се съотнася с културната и общата история на останалата част на Европа и на света. И във всяка една от точките има един кратък текст, който обяснява всъщност отношението между държавата и църквата, владетеля и книжовността, начините, по които се изписва книгата, книжовниците, които се творили през епохата. Всичко това е илюстрирано с по няколко снимки. Изложбата проследява историята на нашата славянска писменост 1150 години вече. Намираме се в най-старото висше учебно заведение, което отбелязва 125 години от създаването си. Намираме се в ректората. Изложбата в началото без словото представлява общо взето и една съвременна инсталация. До мен е Борис Мисирков, един от най-добрите български оператори и фотографии, и той е връзката между университета, класическата гимназия и тази изложба. И крайният резултат. Да, оказа се, че цялата изложба всъщност се оформи като едно общо дело на хора, учили в класическата гимназия и свързани с нея. И се превърна в една свръхзадача, понеже всъщност се оказа, че заниманието е малко като на средновековен миниатюрист, който трябва да даде максимума от себе си, не в името на собствена изява и лично творчество, а просто за да помогне да пребъде нещо по-голямо от него. Защо избрахте този подход на представяне на тези изключителни документи? Някои от тях се показват за първи път пред публика. От самото начало на нас с Жоро Богданов ни беше ясно, че трябва да направим нещо, което да привлича публиката, наистина да влезе в директен контакт с тези ръкописи, да не ги оставя просто висящи по стените и подминавани от хората. И за това недвусмислено минахме убедихме хората от университета, че трябва да е нещо, което да е съвременно изкуство. Кирил Кузманов е скулптор. И ние като че ли се намираме в една скулптура от думи. Кое е най-ценното според вас от
нещото, което представлява тази изложба? От документите, от начина и на представяне? Разбира се, че документите и ръкописите са най-ценното нещо от тази изложба, но сериозната и важна задача, която седеше пред нас и пред мен самия, е начинът, по който те биха могли да бъдат комуникирани, начинът на представяне и въобще на организиране на цялото пространство и обектите, които понасят самите тези ръкописи, и как те биха могли да създадат обстановка, ситуация, в която хората да се почувстват приобщени към тази история, да се почувстват в пространство и в поле, в което могат да разберат, могат да вникнат в нея и тя да може да бъде комуникирана, и по този начин да бъде комуникиран и целият този труд, който е свършен за няколко години в тази изложба. Както е упоменато и в самия текст, голяма част от тези ръкописи се показват за първи път. И аз много се радвам, че се случи това събитие, че ние с общи усилия успяхме да произведем тази изложба, защото тя показва, че е възможно ние от днешна гледна точка, от нашия съвременен живот тук и сега, да се отнасяме креативно не само към живота си сега, но да може да четем и нашата история креативно, поетично и с собствен облик и характер. И така тя да е по-близка до нас. Ако в началото бе словото, какво ще е накрая? Накрая за тези изображения и тези летящи ръкописи им предстои едно пътуване по света, което тепърва се уточнява. А до вечера каним всички, които имат път към университета, да заповядат на чаша вино в 18 часа за закриване на представянето тук. Това е наистина едно преживяване, тази изложба. Трябва да споменем, че трети човек, ангажиран в представянето в началото беше словото, е Георги Богданов. И както Георги Господинов каза в словото си на 24 май, хубаво е всеки ден да се четем и да пишем и да помним това, което сме били. Елате и вижте тази изложба в ректората на Софийския университет и не забравяйте ценността на вашия език, на този, който ние говорим, и на будителите, които ви карат да правите това всеки ден. Добре, благодаря ти много, Весела Кръстева, за тази наистина впечатляваща, още веднъж ще позволя аз да кажа, изложба. Видяхте какви своеобразни летящи таблети са се получили от тези старобългарски ръкописи.